Не можах да стигна, това е западната трибуна на стадиона, не можах да стигна на време да влеза в меката на футбола в Лондон. При следващата ми идване в Лондон ще опитаме да стане и това нещо. Поне да добием представа за Станфорд Бридж. Мечтата на много маняци да дойдат тук. Това е, което може да направим, за съжаление. Да се снимаме пред стадиона. Това е Станфорд Бридж. В цялото му величие. Модерен, хубав стадион. Абрамович е вложил доста пари в него. Челси футбол клуб.